касационен съд. Текстовете са произволни, хаотични и противоречат на самата юридическа същност на кодекса. Част от шофьорите ги намират за несправедливи, докато според други именно така може да се овладее войната на пътя и инцидентите с нетрезви водачи. А юристи са категорични, мерките имат ефект, но грешките в наказателния кодекс трябва да бъдат изчистени. Ако са действали тези норми, които са противоконституционни, ще трябва държавата да понесе отговорност. Имуществено, разбирайте, пак ще струва на фиска средства от всички, спрямо които са прилагани. Станала е абсолютна каша в това кое е отнемане, кое е конфискация, кое е глоба, паричната равностойност, как се отнема парична равностойност на нещо, което не е било никога твое. Законът предвижда отнемане на имущество само при условие, че извършеното престъпление е умишлено. Това моторно превозно средство частично, да речеме, само собственост на дееца. Ако е съпружеска имуществена общност, какво става с него? Какво точно присъждат? Половината, съвсем отделно, ако той е на много висока стойност, дали, поставя се въпроса, дали това не е прекомерна намеса в права някакви лични. Промените, които трябва да доведат до намаляване на катастрофите и оттам жертвите в България, се правят на коляно и инцидент. В крайна сметка приоритет при вземането на подобни решения остават хората, пострадали или изгубили близки на пътя. Всичко това води до нарушено право на защита в общ смисъл на всеки от гражданите, защото пълна липса на предвидимост. Разбирате какъв правен хаос създават, какво остава за хора, които нямат правни познания и те всъщност не знаят как могат да се защитят. Пострадалите при катастрофи и близките на загинали са най-засегнатите и техния глас най-много трябва да се чува действително, когато говорим за пътна безопасност. Въпросът е, че този проблем, така че да направим да има по-малко жертви, изисква така задълбочено мислене през цялото време. Очаква се Конституционният съд да реши, ще има ли нова поправка в наказателния кодекс.